Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, днес играем Happy Wheels и започваме с Pogo Jump. Леле! Какви са тия клатъщи се неща, бе? Нуп, мех, окей. Минахме мех. Леле, мале, Justin Bieber, окей. Така, минавам го и него. О, тук е not bad. А така, задобрявам. Това отдолу обаче не ми харесва тази дъгичка. Ама... Окей. Така. Ще бъда професионалист, нали? Нали? Не. Ама това се изкриви и сега... Ще ми е по-трудно май. Опа. Стой! Исках от тук да скоча. Какво пише там? Уоу. О-оу. Това обаче уоу май няма да мога мина. Чакайте! О, да! Еми. Време да финишираме. Следва Jetfly. Така. Да видим докъде ще стигнем. Ау! Направо умрях. Има и... Чайте. Ще го спечеля. Това не е кой знае колко трудно. О, да! Казах ви. Bottle Room Extreme. Имаме Easy, Awesome и Godly. Дай задна! Дай задна! Умря ми коня! Ти ми малко ми пречи! Еми, днес като гледам ги правя от първия път почти. Време е да хвърнаме неонови топки. Да видим. Хванах две топки. Фак. Трябва да върна едната. Чайте. Не искам само да е смърт. Unlock win! От първия път! Ааа! Фак. Така, имаме да чупим стъкла. Добре, сега с Тими ще щупим тези бутилки и да видим, това е изи само. Glass break ниво. Оле, Тими умря. Медиум. Опа. Мале, как мога да ми го забие? Стой далеч. Става по-трудно. О! Първият път не се справих много добре, ама... О! О! Това ми се опрява в гушата. Така. Но вторият път обещавам да стигна до по-далеч. Мале, как ми се размина. Мале, мале, мале. Пък сега и ти ми май жив. Май. Не знам. Ето така ще ги чупя лекичко. Бум! И сега вече имаме хард. Хванах ви цаката! Леле, мале, ама тия вече много бързо започват да се... Алеле, алеле... Да не ме изпрати само на майната си. Оу! Така. Сега пък станаха по-малки. И повече. Ау, фак. Това как да го оцеля там горе? Не мога. Добре, трябва да премина. Така, леко напред. Бум. Това горе ще ми удари главата, ма какво да направя. Така, ох, горката ми главичка. Кръц. О, преминах. Ами сега? Оле-ле. Дали ще оцеля при падането? О, да! Време, да хвърляме мечове. Ей, там е победата. Малкото детенце. Почти го фраснах. Леле! А, тук са. Ще дърпам, ще бутам. А-ау. Как го чекнах само. Але хоп! Не! Не! Жив съм! Извади ми го, извади го. Не мога. Фак. Прецакан съм. С меч в гърба и съм жив. Не, това ще бъде болка цял живот. Поиграем малко паркур. Така, оставяме Тими. И да видим. Трябва да направим флип. Уху! А къде ми изпрати това? Леле. Окей. Ще прескачам препятствия. Спокойно, аз съм добър. Опа. И
Тройен финиш лайн! Уу! Те направим роуп свинг. Уи! Оу! Алелуя! Така. Пускаме се на тук. Останах без крак. Мале, това е много странен роуп свинг. О, сега трябва да го хвана това. И газ да дупка. Айде! Финиш лайн! Пичовете, тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако искате още да гледате Happy Wheels, харесайте това видео. След по един коментар и се абонирайте за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и бъде, че гляхте. Бай-бай!